Добър вечер, дами и господа. Това е футболното шоу Катараница. Аз съм Боби, а днес заедно с мен са моите колеги. Ивайло Ванчев и Филип Дручев. Здравейте! Здравей, колего! Колего! Здравейте! Колегуално почнахме. Да. Това тук заради оператора. Е то още при началото на студиото нещо каза. Тук те днес какво друго предаване. Пелего с лапсус го пратиха в един друг свят, така че това, което е нищо. Нищо не е, пък колего. Нищо не е, случва се. Така, също както се случи и Южна Корея да победи Португалия и така да се окаже на осми на финал. Уругвай също си спечели матч срещу Гана, но това не се оказа достатъчно. Да. И сега, предвид това, което знаем, че се случва в другата група, с която тази се засича, предината, която има Бразилия и може би те ще си спечелят групата, освен ако не направят някаква чутовна глупост, Южна Корея отива право към Бразилия. Смятате ли, че Южна Корея има шанс срещу Бразилия? Имате по 60 секунди да си кажете вашето мнение. Абсолютно. По старшинство, давайте, айте. Абсолютно. Корейците правят страхотно първенство. Първо. Показват много зряла тактическа дисциплина и виждаме, че и технически се справят изключително добре. Между другото, резултата днес 2-1 го предвидих аз от всички колеги. Ма защо не го каза по-рано да го знам и аз? Ето сега, още в началото, 2-1 за Южна Корея, Португалия също продължава, но Корея има своите сериозни шансове и срещу Бразилия. Корейците играят много добре организирани, когато искат в защита са перфектни, в нападение също много креативни, така че за бразилците няма да бъде никак лесно да продължат напред. При всички случаи Корея няма да се даде без бой, а виждаме какво прави Хюн Мин Сон в матч, когато се разиграва. Чак са, няма се даде без бой или ще продължат? Ами шансовете са големи, шансовете са изключително големи. Това е много плаващо изказване правиш. Шансовете на Южна Корея са изключително големи. Да продължат напред в последващата фаза. На мен защо ми Събираш се. Ми се пада тук на такива хора, които правят някакви... Има още време, да. Което... Чакай, аз... Къде? Мисля, че не е добре нещо човека. Ма какво? Не, хапчетата, които пиеш. Какви са тези хапчета? Мисля, че го боли главата. Дай на колегата да пине. Виж какво. Кой има казаше някаква вода. Ако може и твоите сини хапчета да си ги вземеш обратно. Аз да държа тези хапчета, защото имам нужда. Един друг казваше в това сторио, че Германия ще да бъде фактор след като паднаха от Япония. Сега, след като, чакай или преди. След като паднаха от Япония. Дай да видим сега. Сега колегата казва, че Южна Корея има ли огромни шансове срещу Бразилия. Сега това не е сериозно. Бразилия е фаворит номер едно, не е само на букмейкерите. Колко да не е сериозно? Фаворит номер едно на букмейкерите. Ма какви са букмейкерите? Това тук отборите излизат и играят. Гледаш Япония какво прави. Гледаш Южна Корея какво прави. Излизат и играят. Всеки излиза, изяжда тревата и изчуква. Чакай, ти си каза, защото нека да пипа. Той не му вземе, не мога да пипне думата. Дайте една чаша вода и да пине за глава. След ефир. Няма как да... Естествено, че Бразилия е фаворит срещу Южна Корея, то е огромен фаворит. Окей, може да стане някаква изненада, гледали сме ги на предишни първенства и на всяко голямо първенство гледаме изненада в интерес. Истината, Гърция стана европейски шампион, победи два пъти домакина и тогава шампиона да не се връщаме. Откриващи и закриващия матч. Но никога Южна Корея не е имала толкова добри шансове да продължи напред. Това се е видяло от играта им, така че Бразилия трябва да треперят. Добре, заставаш ли за думите си? Разбира се. Това ще го извадиме. Аз му повярвах. Ако толкова си убедителен Банчев, че аз ти повярвах даже. Ама крайно време макар, и за други неща. Макар че Бразилия не знам. Не знам дали си... Играят Бразилия, нали знаеш, щеш с титулярния си състав. 2014-та играха полуфинал с Германия, бразилците. Ако помниш резултата... С Германия, да, помня. Там е друго, толкова по тази тема. Значи ние смятаме, че там Бразилия си печели групата и то е повече от ясно, че излиза, но... Кой ще бъде другият отбор, който ще се класира на осми на финалите от това група Това ще го реши сблъсъка по-късно тази вечер. Да. Какво смяташ ти, кой ще спечели този сблъсък ключов между Сърбия и Швейцария? Еми не знам, аз съм малко и емоционално свързан с швейцарската история на това първенство, тъй като присъствах... Ами не, имам няколко швейцарски шоколада в шкафа. Което също като вили, малка разликата.
присъствах с нашия колега Александър Гигов, бяхме на класирането в Люцерн, когато Швейцария се класира, побеждавайки нашия отбор, разбира се. 4-0. Да. Но си мисля, че сега не знам, колегата Банчевич, ще видим какви сръбски аргументи ще извади от ръкавите си, но... Швейцарските аргументи. Но си мисля, че Швейцария, дори заради това, че в групата са в момента по-облагодетелствани. Имат аванс. Да, сърбите все още ще им тежи според мен това, което направиха. Между другото, страхотен матч с Камерун. Но повелха 3-1, стана 3-3 и самия Пикси Стойкович каза, че са много ядосани от този развой на срещата. Нормално, да. Си мисля, че и това, че се облагодетелствани швейцарците при равен, най-малкото дори и това ще им помогне. Тъй като виждаме, когато отборите, ето и португалците преди малко, като се класирали. Когато да се класирали и когато даден резултат вече не ти влияе толкова, не ти пари под краката, какво е, и друго е, когато пък задължително трябва да победиш. Да, окей, сърбите ще влязат така в матча, но си мисля, че швейцарците имат по-големия шанс. Самия факт, че точките им до тук са повечко от на сърбите, показва и по-доброто им представяне до момента на първенството. До момента. Добре, много да. Точно казано, okay, защото да. Сърбия от дълги години не е играла на голям форум, от дълги години не е имала толкова силен отбор, хемогенен, с много добри как резерви. От дълги години играха, на предното световно се срещнаха. Играха, но не са били толкова силно играещи. Сега показват много добър футбол. Точно казваш, че при Младен Кръстач не са играли добре. На предишното сега България световно. Играе при Младен Кръстач, ще видим резултати. Добре, добре. Има подобрение при нас. В момента има едно сериозно надграждане в сръбския отбор. Влахович ти се види резерва. Играт той е там, защото... Да, за много други неща, но сърбите имат много добър състав. Те ще изявят само и една единствена цел. Победа. Верно, може да не е постигнат. Швейцария е фаворита. Но Сърбия при успех продължава напред. А имат всички възможности и шансове да ги направят. Митрович е един уникален нападател, който прави каквото си иска, когато влее в наказателното поле. Е, добре. Шансовете са големи. И за Сърбия. Има. По-малки са от на Швейцария. Има ги, но са по-малки. Еми, по-малки са. Има. Има ги. Има ги, окей, естествено. Сега в европейски отбори играят горе-долу от една и съща черга са. Нали? Колко да са? 30 на 60. Но 30 ги има. Добре, еми ето начин. Колегата току-що призна, че него може да са 30, но те могат да ги използват. Швейцарците при всички случаи ще играят за равен. Техният стил на игра... Не съм сигурен. Е. Знаеш, че в този матч пък има политическа така, нотка, сериозно напрежение има, така че защо да играят със сигурност за равен? Те ще играят за защото равен, сърбите за победа, за какво ще играе Камерун, ще разберем също, защото и те да, са в играта интересно, защото при един виждаме много по-сериозен резултат. Виждаме фаворитите какво да. Правят, когато са загубили вече желание, хръс, желание нещо, и да, реално са се класирали. Да. Загубили са опасността да отпаднат или да не се класират да го кажем. Стана и с Франция, и с Португалия, и с Испания, ако щеш. А, точно сега. Много искам сега за Испания да поговорим, защото вчера... Много хора така съзряха някаква игра. Между другото, това не е болна тема и на главната тема. Да, е болна тема. Сега ще засегна, сега ще бъркнем в болната тема, защото вчера много хора съзряха така едни тънки сметки на испанците с тази загуба от Япония. Та, моят въпрос е, защо Испания загуби от Япония нарочно или толкова си могат? Банчев, нека започнем с тебе. Какво се случи с тази Испания? Резултатът им бе достатъчен да продължат. Нямаха силата и волята да натиснат, да вкарат гол, за да могат да дръпнат със себе си и Германия. И може би нямаха достатъчно желание. Това е. На практика не искаха да победят. Или поне да стигнат до равен. Аз поне така виждам нещата. Толкова... Ами имат огромни възможности. Накрая последните 10 минути се мутаха тики-така, тики-така, само в тъч и в аут. Нищо друго не правиха. Ако бяха погледнали към вратата, можеше и да вкарат гол. Да. Но ето, не. Е, добре, това, което го казваш, така. В крайна сметка не е против Испания. То не е против защото... Испания. Но нямаха стимул, не искаха. Определено не искаха испанците да победят, да изравнят, дори да изравнят. Не за победа. А защо не исках? Еми,
елиминират Германия рано или късно в един момент от световния шампионат могат да излязат срещу тях. А в челния сблъсък предния двобой видяха, че в един момент са уязвими. Точно от германците. Германия, когато беше изправена пред стената, се наложи да поиграе доста добре. Между другото, веднага след матча на Марка беше много интересно заглавието. Препърляме пипа от твоите секунди. В сайта им пишеше Грасиас Алемания, Данке Хаверц, което, нали, препратка, защото предсакаха Германия, също време трябва да им благодарят, че пък Те там не паднаха от това, защото за тогава, веднага след този матч заглавието на Билд беше Германия е аус, напусна и да се върнем към 66-та година, когато пак имаше такъв гол извън наказателно поле. Аз не разбрах обаче тезата ти, за което, какво да кажа сега срещу твоята теза. Какво казваш? Испанците са играли, ама не са искали. Испанците играха ганкиното. Защо? Той те пита. Ма човекът те пита защо? Защото исках по един начин Германия, фаворит, аз това устраняват един фаворит от шампионата. Е, тогава какъв е проблема? Това го има в Зара и е напълно логично. По принцип го има. Еми, за какво ревеме тогава? Феновете на Германия. И Германия. Че не призна... че Пада ти се за устраниш, както каза ти, в предишния двубой, са те надиграли последния половин час. Пада ти се възможност да ги отстраниш. Бам, отстраняваш ги отделно, играта... използваш и това отиваш пък в друг поток, избягваш Аржентина и Бразилия. В играта е, но нямаха желание да се пребърят. Ама хубаво, ама честно ли е така, сега малко да смятаме с кого ще играем, с кого няма да играем. Някои отбори го правят, защо? Да, турнира е дълъг, много ти можеш да правиш каквото си искаш. Въпросът е дали чисто в духа на ферплея се случи това, иначе ти можеш да си спеташ каквото си искаш. Правилата на FIFA го разрешават към момента, така че... Те и в много други федерации. Друг е въпросът, че хората сме много склонни да вярваме в такива конспирации. Много. Ето сега го имаше и затова един колега долу се усъмни, че колега, с който се шегуваме, че от кръга Монтерей, между другото. Да. Сериозен колега. Такива колеги ли имаме тук? Имаме, да. Се усъмни, че в 90-та минута, тук сега корейците, леле, ето тук и тук има нещо. Ма защо толкова става такова нещо? Няма стане в 91-та минута да им вкарат този гол. Демек, испанците толкова си могат, просто случи се. Така, защо трябва да гледаме конспиративно? Не, това гледаме. Търсим отговори на въпроса. Ще дадеш на... Испанците можеха и по повече, но не го направиха. Ей, това е отговорът. Да. Добре. Можеха, но не го направиха. А еми, какво могат, беше изгодно? Ако Коста Рика изравнеше, повече или по-малко, еми да бяха, ма не бяха. Какво могат, толкова ли могат или могат малко повече, ще разберем на 8-ми на финалите. Там вече испанците могат да се разгърнат и няма да играят ганкиното, както ти каза, а ще играят, надяваме се, футбол. Толкова ами от нас. Пипо, толкова. Само свърш, да кажа, имаше 60 секунди. 2010-та загубиха пак и станаха световни шампиони. А, значи съзряваш, че може би те ще станат световни шампиони. Разбираш, че не има още мачове. Добре, толкова от нас. Пожелаваме ви лека вечер.